Надежда. Когато човек е изгубил надежда, тя не изчезва. Тя просто се е покрила с прах. Горс е есенция на доктор Бах, която е онзи мек, но категоричен тласък, който напомня, че не си приключил. Пред теб има още път. Това е есенцията за хората, които се чувстват изтощени от опити, разочаровани от лекари и от това, което са им казвали, че с това ще живееш. Тя е за онези, които отвън изглеждат смирени, но отвътре тайно копнеят да повярват пак. Горс, той не обещава чудеса, той връща вътрешната светлина, онази тиха искра, която казва: опитай още веднъж, този път вярвайки. Когато душата е уморена, човек има нужда някой да му даде рамо, а не поредния съвет. Горс прави именно това. Не те кара да се бориш, а да се отвориш, да позволиш надеждата отново да се настани в твоето сърце. Ако усещаш, че си на ръба да се откажеш или си се научил да живееш някак, но без радост, тази есенция е за теб. Тя е тихият глас, който ти напомня: има светлина и ти я заслужаваш. Аз съм тук, ако имаш нужда да поговорим и да открием какво точно би подкрепило твоето завръщане към себе си. Аз съм Русица Атанасова и съм Бахов терапевт и квантов практик, и чрез моите методи аз мога да ти помогна да върнеш отново вярата в себе си. Прекрасен ден!